Ако можех, Боже, пак да се родя, в жар от песен пак ще изгоря. Имала майка едно момиче. "И мала майка" е най-новият албум от популярни македонски народни и авторски песни на Руска Струина. Песни за мераци, песни за млади и стари, песни за гурбетчии, за България и за много човешка любов ще намерите в албума "И мала майка". Търсете песните на гласът, който разнесе славата на България на 5 континента. Гласът на Руска Струина. "И мала майка" издава и разпространява ВВД Руйчев. За поръчки телефон 073 83 04 04.